Здравейте, хора! Искате ли да снимам някое видео как игра някоя игра? Това ще ми е много готино, но не знам как. Опитах се. Не искал. Не ми дава. Но не знам и това видео как ще го качам. Ама ще пробвам. Въпреки че това никой не го вижда в момента. Сещам се там. Но аз мога да ви кажа, че съм вече на втория ми канал към 30 000 абонамента. Хора, много ви благодаря. Който ми гледа втория канал, ще го разбия, хора. Но момичетата тях не ги интересува, защото аз не им казвам как е. Така че... Хора, не знам, но май не мога да кача най-дългите ми видеа, защото... Разбрах защо, хора. Защото те не могат да се качват, защото съм много тълке. Хора, разбрахте ли? Но на Лори и дава. Но аз това видео няма да ми е толкова дълго, така че... Хората ще ходя на зъболекар, да знаете. Това силно научил. Така че тук ще спирам видеото, защото продължава вече 30 минути и трябва да видя дали ще ми иска добре. Качи, айде.